От мен. Казвам се Николай Капитанов. И в това видео днес, честно казвам, не знам за какво ще си говорим. Наистина ми е много трудно да направя това видео днес. Днес колко пъти пробвам да го напусна и да снимам нещо, да си говоря ежедневните неща, но ми е доста трудно. И сега се сещам за нещо да споделя. Преди 1-2 дена почнах да ям доста сладко. След това вчера се усетих и реших да го спра за 30 дни. Да видя как ще ми се отрази това нещо. И за това си правя предизвикателство към себе си. 30 дни. Да видим дали ще мога да го спра. Да, знам, че ще ми е доста трудно да го направя това нещо. Но знам, че ще се заслужава и доста ще подобрявам здравето си, издръжливостта си и така нататък. Това е за сега от мен. Хубав и успешен ден от мен и до скоро!